Когато влезеш тук по алеята, да знаеш, че отиваш в нещо свещено, нещо, което е толкова години в история, че просто няма шанс да имаш друг менталитет, освен да побеждаваш. Ние наистина бехме характери. До един. Левски беше дразнител, но ние бехме по-добър отбор от тях. Аз не съм виждал никога 3000 човека след мача с Нотингам дойдоха на аерогарата в София да ни посрещат. Това беше нещо велико, което го направихме, нещо, което дай Боже да се повтори отново и пак с ЦСКА. Знаеш, че червената фанелка е всичко. И изиграх най-силния си матч през кариерата си. Когато погледнеш тези всички купи, знаеш, че са минали какви ли футболисти не са играли в това. Символи, идоли, легенди. Периода 1980-1990 година са едни от най-романтичните мигове на ЦСКА, останали с златни букви в червената история. В отбора играят плеяда от големи имена, оставили трайна диря в историята на най-титулувания отбор в България. Първите стъпки никога не могат да бъдат забравени. По просто причина, че когато влезеш по алеята на ЦСКА е нещо друго, нещо по-различно. Дали ще тежи червената фанелка или не, това е отговорност за този, който разбира за кого е дошъл. Защото за да постигнеш нещо голямо, трябва да се наясно с отговорностите, които носиш. Като влезах за първи път в съблеканата беше малко страшно, тъй като имаше поне 12-13 човека, които играха или бяха играли в национални отбори. Това за един млад играч е доста потискащо, но пък от друга гледна точка е и доста амбициращо. Ние наистина бехме характери. До един. От първия до последния. Трудно се държи такава съблекална. Всеки живееше за червената фанелка. Нищо друго не го интересуваше. Нито премии, нито пари, нито заплати. Бяхме много задружени, много сплотени. Ние бяхме всичките приятели. Не мога да кажа, че сме били страшни приятели, но дойдеше ли матч, излизахме 11 човека, излизахме и забравяхме всичко. Нямаше скандали, нямаше да се караме, такива вътрешни проблеми. Ние бяхме мъже, откровено казано. На терена излизахме 11 човека, готови на всичко. Най-добрият приятел беше Георги Димитров, с него и Сея. Всеки си имаше мнение, всеки го отстояваше. Имали сме спорове с треньорите, но по някакъв начин, единственият начин, по който успяха да удържат съблеканата е принципно отношение към всички. Не се поплюваха, доста ни наказваха, като не слушаме. Ние знаехме всеки един кой какво ще направи в момента. Примерно аз знаех Стойчо, като го видях, или Гошо Димитров, като го видях сутринта преди матча, и да го знам какво ще направи. За мен това беше достоинство да играеш за този клуб, за тази фанела. И до ден днешен единственият цвят, който уважавам, това е червения. През 1980 година се изиграва поредното вечно дерби между ЦСКА и Левски, което е спечелено от червените с 3-2. На 22 март Спас Джевизов отбелязва гол с задна ножица, който остава в историята. По някакъв начин скриха този гол и никой не го показа повече. И аз не съм го видял. Не знам какво е представляло. Спомням си една много трудна задна ножица, което е непосилно за много хора и нападатели. А представете си с този ръст, задни ножици и т.н. Да, правя ги и постигнах един наистина гол, който няма да забравя докато съм жив. Сините са абонати на Джевизов, който не спира да им вкарва голове. В този двубой нападателят реализира 2 попадения, а третото е дело на Марио Вълков. Бех луда крава, както казват, как мачка през нивите. Левски беше дразнител, но ние бехме по-добър отбор от тях. И затова имаме повече титли. И повече купи от тях. И повече публика имаме от тях. Не за нас. За тях беше най-важният матч с ЦСКА, защото в Европа трудно им беше. Правиха крачки, но все нещо не достигаше. Бяха достоен противник Левски. Връщам се на този отбор с Панов, Спасов и т.н. Бяха достоен противник, много силен противник и т.н. Те го доказаха и на европейска сцена, но не както ЦСКА. Именно в този период се ражда и една от емблематичните песни на агитката на ЦСКА, в която се възпяват Спас Джевизов и Цецо Йончев.
наистина ме текват сълзите. Седнал съм горе и ми прави удоволствие, нали, да гледам този терен, този стадион и тази публика, която помни и продължава да пее песен от преди години наред. Това значи, че нещо е било свършено от нас и за мен е уважение към тия хора. Спас Джевизов има и труден период на армията. Пътят на нападателя не е бил осеян само с цветя и рози, а той е бил пред завръщане в Ботев Пловдив. Минах през ада, бих казал така, защото не приемах стоянето ми на пейката. Заиграх 7 мача подред, после доведе един пропуск в един международен матч. Не може един гол да решава съдбата на един футболист и аз го доказах това. След този гол постоях до края на годината на пейката и беше ад просто за мен и за моето семейство. Историята можеше и да бъде различна, ако през септември и октомври 1980 година ЦСКА не се беше изправил в 16-ти финал за Купата на европейските шампиони срещу действащия носител на трофея Нотингам. Първият матч за европейската ни купа, нали, беше с Нотингам. Те бяха двукратни европейски шампиони, но имах някакво вътрешно чувство, че ще ги победим и изобщо не се притесних. Даже бях доволен, че се пада такъв отбор. Имахме и качествен отбор имахме и ги изненадвахме и в двата матча. Кой е най-важният матч на моето поколение? Това беше матча с Нотингам, тъй като той изстреля нашия отбор на друго ниво. Даде ни увереност и оттам тръгнаха повечето успехи, които постигнахме след това. Англичаните са много силни и не случайно в 2 поредни издания на надпреварата печелят турнира. На пътя на Форест се изправя не кой да е, а ЦСКА. Ние просто се равнявахме с най-добрите и ги побеждавахме. Не само равнявахме, а и ги побеждавахме. Това бяха славни мачове, които в годините ще останат наистина една история, която едва ли ще се повтори някога. Както казват, че имало отбори създадени по естествен път, аз не знам как. Може би ЦСКА е бил създаден инвитро, защото не знам как се създава по естествен и по неестествен път. Армейците изиграват едни от най-емблематичните мачове в историята си и отстраняват Нотингам след 2 победи с по 1-0. Нотингам беше 2 пъти европейски шампион. 2 години подред този отбор нямаше равен по европейската сцена. Нямаше равен, нямаха загубена точка. Побеждаваха всичките наред и ние го победихме в 2 мача. И тук, и там ги победихме и в 2 мача и играещи футбол. За мен върха на този велик отбор беше Нотингамския матч. В първата среща, играна на 17 септември 1980 година, героят се казва Цветан Йончев, който отбелязва единственото попадение. Аз първо ми ходим в един уникален треньор. Просто знаеше какво да направи с нас. Знаеше как да ни подреди, знаеше как да ни насочи. Няма да забравя думите му. Още са ми в главата. Преди мача с Нотингам той каза: момчета, нищо не губим. Тук може да станете герои в мирно време. Това са му думите. И ние наистина стана. Естествено, адмирации заслужават и останалите момчета от отбора, които записаха имената си с златни букви в историята на най-титулувания български клуб. Най-добрият матч беше в Нотингам, когато ние успяхме да победим там. Ние в ЦСКА всички имахме страхотно самочувствие, че по нищо не отстъпваме на никой от тези звезди големи. Просто бяхме много добре подготвени. Освен победата в първия матч има и още нещо, с което армейците са едни гърди пред англичаните. Гостите се възхищават на материалната база, с която ЦСКА разполага по това време. Имахме барокамера за $1 милион. ЦСКА. Не бяха сънували, не знае какво е. Нотингам дойдеха на Панчарево да гледат базата. Се снимаха вътре в базата. На реванша ЦСКА също се представя на познатото високо ниво, а Ружди Киримов се разписва във вратата на Питър Шилтън. Бехме по-добрите и играехме един футбол, който наистина е гъдел и се гордея с това, което сме правили на терена. Ние не знаехме какво е страх. Не знаем, излизаш с Нотингам, ти мислиш, че там в автобуса върви, те ти показват 5-ца, 6-ца, англичаните. И отидахме и го направихме съвсем нормален матч, 0-1 победихме и щастливи се прибрахме в София.
елиминирали двукратния носител на европейската. Това беше кеш. Английската преса след този двубой разкъсва играчите на Нотингам, а представянето на тима е окачествено като истинска трагедия. Рано сутринта пристигнахме, една еуфория, аерогарата беше пълна. Такива чудесни моменти малко са в живота на дадени футболисти. Феновете винаги в ЦСКА са били така в по-висок стадий от всички други. Хората ни уважаваха и ни вярваха. Аз не съм виждал никога 3000 човека след мача с Нотингам дойдоха на аерогарата в София да ни посрещнат. Имаше един треньор, бате Гато Стоянов, той така викаше, аз 20 години вика, хода с един и същ чиф обувки. Всеки го пита защо, вика, носиха ме на ръце хората. Малко известен факт е, че Ангел Рангелов излиза на стадион Сити Граунд часове след като е погребал баща си. Полетът за Англия закъснява няколко часа, за да изчака траурната церемония на семейство Рангелови, след което бранителят се качва на самолета и отлита за острова. Вечерта си заминахме и президента на Nottingham Forest един огромен букет ми подари да го занеса на гроба на баща си. Бяха разбрали, че предния ден съм погребал баща си. Първоначалната информация е, че Ангел Рангелов и Динко Димитров няма да участват, а местната преса предрича лесен успех за Форест. Бранителят прави един от най-силните матчове в своята кариера, въпреки че не е тренирал с отбора и пропуска първия матч заради контузия. Пускането му в игра за реванша с Нотингам се налага и от травмата на Динко Димитров, който е контузен по време на последния шампионатен матч с Локомотив София и няма кой да играе. Първа тренировка вечерта направих на стадиона в Нотингам. На другия ден излезнахме. Един перфектен двубой, публика, невероятен матч. Мисля, че сте го гледали вече по телевизията. И може би вярата и духа ми, и момчетата, и вдъхнах и увереност, и сила. И изиграх най-силния си матч през кариерата си. Следващото препятствие пред ЦСК в турнира на шампионите е полският първенец Шонберг и Битум. Момчетата на Аспарух Никодимов са повече от убедителни, след като елиминират своя противник на осмина финал с общ резултат 5-0. Хет-трик за ЦСК реализира Цветан Йончев, който постига това за час игра. Своят дебют с червената фанелка прави Радослав Здравков, който влиза на полувремето на мястото на Марио Вълков и в 75-та минута оформя крайното 4-0 в първата среща. Шампион на Полша, Шонберг и 4-0 ги размазахме. И тук и там. Аз влезнах второто по време. Успях почти веднага да отбележа гол. Винаги съм бил щастлив, когато Спас Живизов и Пламен Марков са били заедно с мен на терена, тъй като това са футболисти, с които най-добре се разбирах и бех най-близък като приятел. Шонберг, знаете, полския шампион, елиминирахме го тотално, 4-0 го победихме на стадион Васил Левски, там го победихме 1-0 и се класирахме на четвъртфинала с Ливерпул. Първата среща на ЦСКА с английския Колос е истински урок за армейците. Те отпадат на четвъртфинал след 1-5 на Анфилд Роуд и 0-1 на Васил Левски в София пред 60 000 зрители. В първата среща Греъм Сунес отбелязва хет-трик във вратата на Георги Велинов. Същия матч имаха ден, ние нямахме. Ние излезахме 3 пъти сами срещу вратара. Клемен си пазеше. Обаче не можахме да вкараме гола. Те 5 удара биха от разстояние, просто по ъглите горе страхотни голове. Реваншът е различен като резултат и като игра, а армейците пропиляват своите шансове, както и възможността да затруднят още повече Ливърпул. На вратата на англичаните блести Рей Клемънс, който отразява десетки удари на футболистите на ЦСКА, а в 81-та минута спасява и Дуспа, бита от Пламен Марков. От 20-та минута Стойчо Младенов изпусна 3 чисти положения. 100%. Загубихме го така нелепо, защото тогава Паро Никодимов смени Велинов на вратата, служи един от Самоков Арсов. И момчето първи матч на такъв форум и помисли, че топката излиза в аут, а тя влезна и ни победиха така нелепо с 1-0 на стадион Васил Левски.
След силните мачове в евротурнирите, както и с тези във вътрешния шампионат, Ангел Рангелов е продаден в Гърция на местния Ираклис. Несъмнено след това съм първия човек, който го продаваха в чужбина за 80 000 щатски долара и както виждате, това осветление е платено от тази трансферна сума. През 1981 година ЦСКА побеждава Левски с 1-0 след гол на Стойчо Младенов и печели Купата на България. Година по-късно, след отстраняването на Нотингам, гол на Цецо Йончев в 89-та минута срещу Реал Сосиедад дава старта на поредната декада на ЦСКА, в която червените се изправят срещу редица именити съперници в Купата на европейските шампиони. Испанският първенец е преодолян на 16 на финалите в турнира на шампионите, след успех у дома с 1-0 и равенство 0-0 в Сан Себастиян. Гола Цецо Йончев вкара гола и си щупи скулата. И не си спомняше даже дали къде сме, къде съм. Ние тук ги победихме само 1-0, защото те играха доста защитно, даже контузиха тежко Цецо Йончев при вкарването на гола. Арконада му щупи носа и ние също можеше да ги победим и там, ако Стойчо не беше подходил така не лековато, просто надигра вратара, копна му топката и от гол линията притича и изби друг щут. Павел Марков центрира една топка от дясно и аз с глава вкарах гола в този момент, обаче получих удар от испански защитник в глава и оттам нататък не помня нищо. Часове след това не помня какво е станало и разпитвах близките си как е завършил матча, какво е станало и така нататък. И ако в първата среща баските играят защитно и рушат играта на ЦСКА, то на реванша в Испания всичко е много по-различно. Тия на матча не изненадаха тогава. Минути преди матча намокриха терена, ние излезнахме с гумени бутони. Поне аз с такива излезнах, но мисля, че спомням си и други мои колеги и са неустойчиви си много на терена, докато се адаптираме 10 на 15 минути, те наблъскаха в наказателно поле и няма излизане. Доколко си спомням, той Спас Джевизов имаше 3-4 удара. Един щеше да щупи рекламите отзад зад вратата, като дали имам чувство, че вратара се стресна. Реал Сосиедад. Уникален беше Джони тогава. Това му е най-силният матч, това е най-силният матч на българския вратар. Защото Реал Сосиедад имаха 10 национални състезатели, като започне от Арконада и се стигне до Сатростеги. Изключителни легенди, изключителни футболисти, световно ниво. И там трябва да ви кажа, че ако не беше Джони Видинов, може би щяхме да отнесем един исторически резултат, негативен. Той беше навсякъде, във всеки един ъгъл, само гледа, викам айде гол. И той отново пак там. Където топката, той там, преди топката. След това идва ред на северноирландският Глен Торан. В първия осмина финал в София ЦСКА печели с 2-0 след попаденията на Алеша Димитров и на Радослав Здравков от Дуспа. На реванша в Белфаст северноирландците чакат търпеливо своя миг и между 70-та и 75-та минути отбелязват голове чрез Клери и Мелинг и изравняват общия резултат. Матчът влиза в продължение, където в 114-та минута Алеша Димитров вкарва и червените продължават напред, макар и трудно. Много е подценен матчът в Глен Торан. Не се говори за този успех в Глен Торан. Не се говори, че Алеша Димитров тогава измъкна отбора. В продължението успя да вкара гол и елиминирахме този отбор. Датата 17 март 1982 година ще остане паметна в историята не само на армейския клуб, но и на целия български футбол. Жребият не е благосклонен към ЦСКА и на четвъртфинала изпраща за съперник Ливърпул, който в предишното издание е елиминирал армейците, а в последствие е спечелил и финала на надпреварата с 1-0 срещу Реал Мадрид. Ливърпул също бяха една машина, която нямаше равна тогава, европейски шампион отново. Левски живееше с мечтата да бие ЦСКА, а ЦСКА живееше с мечтата да бие Ливърпул. ЦСКА винаги са играли най-добрите футболисти и в ЦСКА основната цел е винаги била Европа. Първата среща се играе на стадион Анфилд Роуд, която е спечелена от Ливърпул с 1-0. С голяма доза късмет Уилън успява да вкара топката зад Велинов, а през второто полувреме Стойчо Младенов пропуска да изравни. Загубихме минимално, който ни даде шансове. Тук също много правилно тактически изиграхме матча и с продължение, тъй като те имаха и финал за Купата на Англия, ако не се лъжа в този период.
и просто ги издебнахме и ги победихме. На реванша 70 000 очакват чудото на стадион Васил Левски. Този път Фортуна е с ЦСКА и двата гола на Стойчо Младенов в 77-та и 101-та минути правят така, че френският журналист от екип да нарече армейците палач на кралски особи. Различни чуждестранни медии в един глас допълват, че София е гробница за шампиони. И с чупен пръст съм играл с Ливърпул, няма да повярва никой. 15 дена преди мача с Ливърпул, пръста ми беше влезнал навътре в фаланга. Излизаш и играеш, няма как. Как ще пропусна мач Ливърпул? Когато елиминирахме Ливърпул, заради Здравков имаше контузия преди това и така до последния момент беше съмнителен, но изяви желание да играе. Каза, че може да изкара матча и аз го сложих. Ливърпул, първо те бяха може би най-силният отбор по това време в Европа, години наред, а и след това продължиха да мачкат останалите тимове. Това беше нещо велико, което го направихме, нещо, което дай Боже да се повтори отново и пак с ЦСКА. Знаеш, че червената фанелка е всичко. И това е... Нямам в живота нещо, което хубаво да не е свързано с ЦСКА. Янчев към Велков. Много добре на Томанов! И 2-1, отлично, браво! Това със сигурност и остава един от най-великите матчове в историята на ЦСКА. Ливърпул тогава бяха най-силният отбор, може би в Европа няколко години подред. И те нямаха нищо общо с това, което се играеше в Англия. И там направихме един добър резултат, загубихме с 1-0. Тук имахме малко шанс и играхме, не знам, може да се наподценили, но имахме и шанс, но това е футбола. Тук матчът беше на върховно ниво. 2 гола на Стойчо Младенов, един уникален футболист. И какво да кажа? Само мога да кажа хубави думи за всичките си колеги. Всичките. Матча с Ливърпул, смея да твърдя, че всички се представяхме блестящо, страхотно. Тактическа дисциплина имаше от всички, от първа до последната минута. Матча го изиграхме точно както Никодима го искаше, като по ноти. За втори път след 1967 година ЦСКА е на полуфинал в турнира за Купата на европейските шампиони. Съперник е стар познайник Байерн Мюнхен. И до ден днешен мнозина твърдят, че ако ЦСКА беше елиминирал баварската машина, със сигурност армейците щяха да спечелят финала срещу Астън Вила. Имахме възможността да отидем на финал и да играем на финал, още повече с Астън Вила, където английските отбори ги приехме и ги побеждавахме. Неопитност, неувереност и наивност изхвърлят ЦСКА на полуфинала, след като в първата среща армейците повеждат с 3-0 до 18-та минута за очудване на немците, а времето сякаш е спряло. Мисля, че всички бяха стъписани от този развой. Един неочакван развой. До 18-та минута стадиона беше невероятен, публиката беше невероятна. И вследствие на това стъписване се получи една тишина. Поне на мен така ми се стори една тишина. А ние в този момент ги извадихме от релси и точно там трябваше да натиснем още, за да можем да увеличим резултата. Най-лошия момент, най-лошия случай да запазим този резултат. Не сломяхме някакси, емоцията надделя повече над нас. В един момент, в който ние надиграхме тотално Байерн и бяхме ги смазали, ние помислихме, че матчът е решен. Едва ли не, че те няма да се опитат да променят нещата на терена, а се оказа, че то не е така. Почнаха да спорят вътре, спомням си Брайднер отиде на тъчлината, искаше смяна, почнаха да се спречкат, да създават напрежение между тях, което в немски тим е много трудно да се постигне, защото там дисциплината и във всяко едно отношение те са над всички останали нации. И ние в 17-та минута победахме 3-0 на Байерн Мюнхен и братния и Румен ги искаха да смяна. Просто тактически тогава отивахме на финал с Астън Вила. Просто при 3-0 направиха 2 смени, влезна Хьонес, влезна ляво крило, ние играехме без десен бек. Тактически не излъгаха. И Киримо беше принуден да действа от някаква непривична за него зона, като на десния краен бранител.
и опитът на Байерн се оказа решаващ. За първата среща с Байерн, ЦСКА е лишен от услугите на Спас Джевизов, който заради натрупани картони в вътрешното първенство безпрецедентно е наказан от БФС да не играе срещу германския Колос. В крайна сметка, двубоя на Васил Левски завършва 4-3 за българите, които на реванша губят с 0-4 и се сбогуват с надеждата да станат първия наш представител, играл на финал за кеш. Достигаше ни всичко до момента, в който Европа реши, че няма нужда ЦСКА да върви по-нагоре. При 0-0 Брайтнер вкара Цецо Йончев с топката във вратата и го признаха гол. Нямаше как вече да отиваме нагоре. До тук беше и ние всички го знаехме. При 0-0 центрира топката и Цецо Йончев се беше върнал и точно му идва на главата да избие. Обаче Брайтнер го блъсна с ръце и с топката го вкара и него и във вратата и призна гола. Излизаме втората минута даде дуспа съдията. Вече почна да прави каквото трябва. През това време Стойчо и Ради изпуснаха чисти голове сами срещу вратаря. Но матчът пак можеше да се обърне. И вече пуснаха третия гол през засада и четвъртия си падна. Ние се отчаяхме вече. Това беше нашия шанс и че ние бяхме по-силен отбор от Астон Вила и ако бяхме се класирали на финал, може би щехме да спечелим купата на европейски шампиони. Ние действително бяхме по-силен отбор в този момент от Байерн Мюнхен и от Астон Вила, но според мен ние нямахме достатъчно самочувствие и опит в такива големи матчове. Не мислехме да излизаме в чужбина, защото ние бяхме постоянно в чужбина. На месеца ходихме по 2-3 пъти навън. Играхме мачове с такива отбори. По това време ЦСКА е много задружен отбор, а атмосферата в съблекалнята е много важна. Това е ключът към големите успехи на червените. Не мога да бъдем, нали, да кажем, че сме били водани на пита, нали? Но знаехме кога имаш матч, как трябва да го направиш. И след матча така се отпускахме целият колектив, всички заедно. Така наречено сплотявахме колектива. Така не бяха излизанията. И защо? Много добри момчета, много добри футболисти. И затова имахме отбор. Когато ставаше дума някой да сложи деватката, номер 9, фанелката стоеше и никой не пипаше. Знаете ли защо? Защото излезе пред цел отбор и хвърлих една клетва тогава, че този, който сложи тази фанелка, ще си търси два нови крака и една ръка, представете си. Смеехме се и не беше приятно. Шегите съпътстваха нашата работа. В определени моменти имаше едно деление при нас. Едно деление, което на групи, което не беше добро. И няма да забравя с една подготовка в Тетевен. Прибираме се на тази стая, за която вие говорих. Аз първо Никодимов влезе и вика: днес няма да тренираме, заключам вратите и докато не си оправите отношението, никой няма да излиза от тук. Ако трябва, няма си ходите на обяд, няма на вечера, няма ходите при семейство. Тук ще стоиме ден и нощ, докато не си решите проблемите. Затворени тук в съблекалната, стоиме 20-30 минути, мълчим си, говорим си на общеници тихо. Никой не взима отношение. И в един определен момент, нали, аз Никодимов се обърна към един мой колега, няма да спомена него. Ти там в тази ситуация какво ще и започнаха да се говори вече. И в един определен момент Никодимов вика: я кажи, това вярно ли е? И този колега вика: първо аз бях пиян и не помня. И в този момент всички почнахме да се смееме, някак си разтоварихме, падна напрежението, започнахме да си говорим едни други. Нали, защо така, защо иначе? Изчистихме си отношенията и оттам нататък започна тази епоха успешна в ЦСКА. В този период ЦСКА се радва на всенародната любов, а мачовете на отбора се играят пред пълни стадиони. Дори на тренировките на армейците има по няколко хиляди зрители, нещо за което в днешно време може само да си мечтаем. Дойде при мен един 70 годишен старец от Сандански и жена му нарисува кръст на главата, обръснал, защото ходил на мач на ЦСКА и той казва: развеждам се, идвам тук да живея, обаче няма да го забравя този случай. Много ЦСКА-ри, много любов, много работа, много щастие е ЦСКА, да знаете. Името ЦСКА звучи много. Една светиня, която никой не трябва да я пипа. Никой. Отбор на публиката, той е отбора на народа. Защото той има най-много титли, най-много купи, най-добро представяне в Европа, най-много национали.
нямаше матч на ЦСК навънка или навътре, когато играем тук този стадион да не се напълни догоре, или където и да играем навънка да не се пълни стадионите. Уважението на хората. Спомнях си желанието на всеки един да дойде просто да ти пипне, но така бяха устроени нещата и така просто професионално от гледна точка на Министерството на отбраната не позволяваха и нямаха възможност нормално тези хора да доближат до нас. Нямахме време, те говорят много неща, които сме правили, аз спомням път, че нямахме никакво време, ние играехме сряда-събота. Да, хората нямаше толкова медии, имаше 2 вестника и да те снимат, и да ти излезе снимка или нещо в някакъв вестник, тогава беше старт или нещо такова. Все нощи си ударил сега както удар джакпот. Ние в по-голямата си част от годините 80, 81, 82 побеждавахме тук в България, така да се каже, по инерция. Естествено, изключвам фактора подценяване. Мотивация за мачовете в А група след такива големи мачове, които изиграхме в Европа, е много трудна. Това е все едно да летиш в космоса и след това се качиш на някакъв самолет от селскостопанската авиация. Есента на 1982 година са и двубойте с Монако и Спортник Лисабон в турнира за Купата на европейските шампиони, като имената на Стойчо Младенов и Ради Здравков отново са замесени. Именно двамата вкарват за крайното 2-0 в продължението срещу френския първенец, за да изпратят червените на осмина финал срещу лисабонските лъвове. След 2-2 в София и 0-0 на реванша в португалската столица, ЦСКА се сбогува с турнира, но историята можеше и да е различна, ако Здравков не бе ударил гредата в края на матча в Лисабон. Тук изтървахме, може би, около 7-8 гола. И поведахме 2-0, 2-1, 2-2, един вратарски гол мой. Признавам се тогава, че Фернандес, мисля, че беше един много добър футболист португалец. И отидахме там с голямо настроение, с самочувствие на отбор. Ние водихме 2-2. Там беше 0-0 резултата. Така и завършихме и Ради Здравков последната минута. 3 човека бяха, 2 останаха сами срещу Месерос, беше вратар на португалците и удари гредата. И в един момент се озовах пред вратара, пред наказателното поле. Не бех напълно освободен. Чувствах, че има противник, който е наблизо до мен и така може да ме притесни. Взех решението да шутирам. Ударът излезна добре, въпреки умората, и се удари в гредата. На 2 март 1983 година в четвъртфинал за Купата на Съветската армия ЦСКА удря звучен шамар на Левски, след като отстранява своя вечен съперник след изпълнение на дуспи. Резултатът не е най-важното нещо в този сблъсък, а по-скоро играта на вратаря Георги Велинов. Той отразява ударите от бялата точка на Пламен Николов и Божидар Искренов, а след това сам реализира победната дуспа, разписвайки се във вратата на Борислав Михайлов. През сезон 1982-83 година ЦСКА печели и Купата на България, като на финала е победен ЖСК Спартак Варна с 4-0, като варненци преди това са отстранили Левски. Матчът се играе на стадион 9 септември в Пловдив пред 45 000 зрители. Примерно играехме един финал в Пловдив, си спомням. С Варна те бяха отстранили Левски и ние за 20 минути им вкарахме 3-0. Първо никой да му вика да в тунела, вика голямо напрежение, тук има страхотни футболисти. А викам, ние Спартак Варна, ако се плашиме, с кой да ме притеснява от Спартак Варна? Епични остават изблъсъците с италианския Рома през 1983 година, като и в двата мача ЦСКА губи с по 0-1. След това Рома достига до финала за кеш, където отстъпва на Ливърпул след дуспи на стадио Олимпико във Вечния град. През 1984 година Монако отново се изправя на пътя на ЦСКА и на абонатите си Стойчо Младенов и Ради Здравков. След 2-2 на стадион Луи II в княжеството, след попадение на Георги Славков и Пламен Марков, армейците приемат монегаските на препълнения стадион Народна армия. Именно Младенов и Здравков вкарват за 2-1 и изхвърлят Монако от турнира на УЕФА. Постепенно на сцената изгряват имената на Христо Стоичков, Любослав Пенев, Емил Костадинов, Трифон Иванов, Коца Янчев, Лъчо Танев и Ивайло Киров. Аз съм щастлив и горд, че работих с такива треньори, както Димитър Пенев, както Петър Жеков, както Стоил Трънков, нали? Но преди това и неизбежно Манол Манолов, Стоян Йорданов, Цецо Атанасов, това са хора, които без тях едва ли можеше да направим тези големи крачки.
На малко по-късен етап се включва Пламен Гетов и Илия Вълов, а този отбор достига до полуфинал във вече несъществуващия турнир за купата на носителите на национални купи, а след това разбива вечния съперник Левски с 5-0. Полуфинала срещу Барселона е трамплина на Стоичков към още по-големия футбол. Разбира се, никой не може да знае как биха се развили нещата с кариерата на Христо Стоичков, ако той не беше върнат в голямата игра след финала за Купата на България на 19 юни 1985 година. ЦСКА побеждава с 2-1, а на терена става бой, заради който и двата отбора са разформировани, впоследствие с променени имена – Средец и Витоша, а няколко футболисти, сред които и Стоичков, са наказани до живот. Беше неприятно, може би защото бях и най-младият футболист от тези всички, които ги наказаха. Без вина виновен, където те много реват и много говорят, че аз съм бил направил второ и пето. Мисля, че всичко беше решено преди матча да стане това, да сменят имената на двата отбора. Това матч с Левски, когато не преименуваха, го изгоних. Аз просто не знам как успя да трябва да си толкова силен, за да мога да се... Той като птицата Феникс се възроди. И аз много пъти даже съм го говорил с него за това нещо, какво е чувствал. Мисля, че той не си го и представя сега. Аз като... Те бяха изключителни момчета, просто бяха много талантливи. Емо Костадинов, Любо, това имаше Бач, много Витанов. Не го играх този матч, бях болен, значи в болница бях, военна болница. И оттам гледам матч и викам на доктор, какво става, разформировата и сълзите ми текат, викам, не е верно. На другия ден отивам верно. Впоследствие тази мярка е променена и се оказва, че е за доброто на българския футбол. След края на матча червените правят така наречената снимка на честта с златните медали и трофея. Стояхме по-добре на терена. Поведахме в резултата. Това до известен степен изнерви състезателите на Левски. Оттам се изнерви и самата игра. От тази нервност 20-30 минути при края на матча пострадах аз сериозно. Говорят най-различни глупости, че сме били щупили купата. Тя купата тогава беше една от мед, нещо такова. Медна нямаше как да я щупят. Тогава точно преди това имаше някакви ЦСКА и Левски, нямахме шансове да станем първи и предупредиха, че 2 дни преди матча или 3, че трябва да внимаваме. Имаше някакви възможности да не играем 100% срещу някой друг отбор. На 22 декември 1985 г. 19-годишният Любослав Пенев прави дебюта си с червената фланелка и открива резултата срещу Левски в 6-та минута. Двубоят за първенство се играе на Герена и е спечелен с 3-1, като Стойчо Младенов вкарва останалите 2 попадения, с които довършва сините още през първото полувреме. Те са били необикновени матчове, защото за всеки матч, както много казват, че дават 3 точки. Ние играхме, искахме да се реализираме в турнирите, между европейските турнири. А с Левски и ЦСКА, да, сигурно е било, но за мен никога не е било най-важен матч. В един противоречив сезон 1985-86 година младият отбор на ЦСКА завършва на 4-то място, на точка пред вечния си съперник Левски. Все пак момчетата на треньора Димитър Пенев печелят Купата на Съветската армия, след като на 21 май 1986 година побеждават Локомотив София с 2-0. Головете са на утвърждаващите се с червената фланелка Христо Стоичков и Любослав Пенев. Имаше ред, имаше дисциплина, отговорност, всеки знаеш какво трябва да направи. И затова днес ще искаме от малото поколение също да го направи, да знае, че ЦСКА не е само да сложиш една фанелка и да кажеш, аз игра в ЦСКА. ЦСКА има история. Лятото на ЦСКА започва с участие в турнира Интер Тото, което е за първи път в историята на армейския клуб. Съперници на червените са ИФК Гьотеборг от Швеция, чехословашкият Витковице и швейцарският Цюрих. През сезон 86-87 година ЦСКА подчинява Левски в рамките на близо 2 седмици. На 13 май 1987 година в финала за Купата на България, след голове на Ивайло Киров и Любо Пенев, червените побеждават с 2-1, а на 30 май Христо Стоичков вкарва дебютния си гол във вечното дерби. Камата се разписва в 80-та минута, ЦСКА побеждава с 1-0.
В началото на следващия сезон се играе едно от куриозните дербита между червени и сини. В началото на август Левски и ЦСКА се изправят един срещу друг, а срещата завършва 2-2. Армейците повеждат с 2-0 след голове на Лъчезар Танев и Ивайло Киров, но след това на няколко пъти спира тока на стадион Васил Левски. Тогава беше измислена рефрена «Спрете тока, помогнете на Левски». В този период е една от знаменитите победи на ЦСКА във вечното дерби, когато през 1988 година печели финала за Купата на България срещу Левски с 4-1, като 2 гола за червените вкарва Петър Витанов Патрик. Младокът по това време участва и в споменатия вече паметен матч срещу сините с 5-0 на 1 октомври 1989 година с прословутите 4 гола на Христо Стоичков. ЦСКА е трамплин за много спортисти, но специално на мен като футболист минал от ЦСКА ми е дал много ред, дисциплина, отговорност. Те неща, които се ценят в съвременния футбол. Разбира се, трябва да се отдаде заслуженото и на Трифон Иванов, който открива резултата през първото полувреме, разписвайки се във вратата на Здравко Здравков. След това историята е ясна. Рецитал на Христо Стоичков и невероятни изяви на останалите с червените фланелки. В следващото дерби, което завършва 2-2, Камата излиза на терена с номер 4 на гърба, а 2 гола за ЦСКА отбелязва Витанов. Все пак 4 гола не се вкарват всеки път. През сезон 88-89 година ЦСКА достига до полуфинал в КНК. Червените преминават като малка гара словашкият Интер Братислава с общ резултат 8-2, а след това идва ред и на гръцкия грант Панатинайкос. При детелините играе българският национал Христо Колев бащата, но и той, както и Христо Дуло, Саравакос и Влахос не могат да спрат устрема на червените лъвове. След 2-0 в София и голове на Стоичков и Пенев от Дуспа, идва ред на тежкото гостуване в Атина. И там момчетата на Димитър Пенев демонстрират класа. 1-0 след блестяща игра на вратаря Илия Вълов и попадение на Любослав Пенев от Дуспа. Именно Вълов бе ключът към успеха на четвъртфинала срещу холандският Рода. Боребах вкарва за 1-2, което прави реванша в Керкраде изключително тежък. До 78-та минута ЦСКА отпада, след като губи с 0-2, но нюхът на Стоичков му помага да накаже жълтата отбрана и да прати мача в продължение, където голове не падат. При Дуспите Любо Пенев улучва гредата още при първото изпълнение, но Илия Вълов компенсира грешката му с невероятни изяви на вратата, отразявайки ударите на Грьонендайк и Боребах. И така ЦСКА се класира на полуфинал отново след 1982 година. Жребият отрежда съперник на червените да бъде испанския грант Барселона, в който лечат имената на Субисарета, Салинас, Линекер, Бегиристайн, Амор и Алесанко. Знаехме качеството на Барселона, че са един страхотен отбор, но знаехме също, че имат и слаби качества в тяхната защита. Нали? Имаше и футболисти, които тази година вече напускаха отбора. ЦСКА отпада след 2-4 в Барселона и 1-2 в София, но вратаря на каталунците Субисарета ще запомни завинаги Христо Стоичков. Българският голмайстор отбелязва и трите попадения за нашите, като първото на Камп Ноу е демонстрация на класа. Отвори ми се на такава възможност, защото аз знаех моите качества, че с един добър извеждащ пас беше 100% да кажа, лесно да отбележа гол, защото бях такава динамика. Имахме 2-3 пробойни в нашия отбор, поради просто причина, че имаше футболисти контузии, които можаха да вземат участие в двубоя, но ако бяха, може би Барселона можеше да загуби този матч. През 1989 година армейците печелят и първата суперкупа на България, след като на финала в Бургас побеждават с 1-0 местния Черноморец след гол на Христо Стоичков. Червените печелят няколко месеца преди това и финала за Купата на България срещу Акулите с 3-0, а двобоя се състоя пред пълния стадион Слави Алексиев в Плевен. Виждате, това е историята на ЦСКА. От първата купа до последната купа, която е тук пред вас. Така че само може да се гордеем, че сме минали през този клуб, само може да се гордеем, че сме били част от тази история.
През сезон 89-90 година в турнира за кеш ЦСКА изиграва силни мачове и достига до четвъртфинал. Първият съперник е Рух Хожов, който е отстранен след 1-1 в Полша и 5-1 в София, а двобоят на армията е последният на Любо Пенев преди да премине в Валенсия. След това идва ред на големия отбор на Спарта Прага, но чехите прекланят глава пред Стоичков и Костадинов. Те отбелязват и 5-те попадения за червените. 2-2 в Търнава, където се играе първата среща заради наказание на Спарта, и 3-0 в София. На четвъртфинала срещу френския Олимпик Марсилия, чийто собственик вече е Бернар Тапи, ЦСКА напуска европейската сцена. Един футболист расте, когато всеки ден играе. Един футболист расте всеки ден да се развива. Един футболист расте всеки ден, когато има дисциплина. През сезон 88-89 и 89-90 година ЦСКА става безапелационен шампион, финиширайки с 10 точки преднина пред вечния си съперник. През 90-та червените отбелязват 85 гола за първенство, като 38 от тях са дело на Христо Стоичков, което му помага да спечели златната обувка, поделяйки отличието с головата машина на Реал Мадрид Уго Санчес. Много е трудно да се задържиш на едно място. Трудно да се изкачиш, лесно е да паднеш. Най-трудното в спорта е да се задържиш, да си максимално концентриран. Година, 2, 3, 5, 10, колкото може, максимално да бъдеш там.